Здравейте, приятели! Хайде днес да си направиме виненки. Бързи, лесни, вкусни, мързеливи. Точните продукти и точните им количества ще напиша в описанието под видеото. За рецептата ще са ми нужни бяло вино, една чаша, с една и съща чаша измервам всичко, чайна чаша, две чайни чаши олио, и брашно. Брашно имам един пакет цял, 1 килограм. Ще слагам и ще видя колко ще поеме. Обърквам течността да се размеси виното и олиото. Започвам да добавям брашно. Ще видя колко ще поеме, защото аз ще измеря в моя случай, защото зависи с каква чаша мерите течността и от това зависи колко брашно ще поеме. Пресявам и бъркам. Аз с една и съща чаша мерих течността и ще измеря брашното до средно меко тесто. Ще слагам брашно. Това няма захар, няма нищо друго в тестото, само вино, олио, брашно. И така продължавам. Накрая ще ви кажа колко брашно ми е поела течността. Две чаши до тук. Три. Не се плашете, че ще се получи като тричаво. Това е така от виното. Четири. Пак бъркам, докато се подсуши малко тестото, да не лепне. Няма да се слага много брашно, колкото да се оформи като тесто, защото ако сложим много брашно, ще стане сбито, няма да стане пръхкаво. Сладките ще станат сбити. Петата чаша.
да поеме това брашно, ще извадя тестото на плота, на масата, за да го доумеся. Да. Петата чаша. Изваждам тестото от купата. Слагам брашанце от петата чаша. Много са хубави тези виненки. Той е един вид и като лукумки, но е с вино и се казват виненки. С лукум ще е пълнежа. Стават чудесни, много вкусни. На мен ме харесват на другия ден. Като се ядат, стават още по-хубави. Ето и шестата чаша е готова. Меся толкова, колкото да се подсуши тестото. Доизмесвам го. Ето, приятели, да ви покажа тестото как трябва да е. Ето, меко е. 5 чаши, 1 кг отиде 1 кг. Сега още една чаша от другия пакет. Има на дъното малко, което брашно ще използвам за разточване на лист, на кора. Ще го разделя. Ще вземам по малко. Ще разточвам, за да може да ми се събира тук. Така, добавям малко брашанце отдолу под тестото. Разстилам го на един кръг. На тънко. Вземам се една тава с хартия за печене, не намазнявам нищо, защото в тестото си има мазнина. Ето така. Аз ще ги направя с лукум, може да се направят с мармалад сладко от сини сливи, като се сложи в пълнежа орехи или шипков мармалад. Аз ще ги направя с лукум. Вземам се една тава. Между другото, включвам и фурната с вентилатор на 170 градуса и ги пека в загрята фурна само за, да кажем, за 10 минути. Не ги чакам да станат розови, не ги чакам да се запекат, защото ще изсъхнат, ще станат много сухи и твърди. Сега отрязвам на, може и на лентички, като се направят на пурички. Ще видим, аз сега ще ги направя като кифлички. Малки. Ето така. Разделям на две. И след това още на две. Може да се направят на по-големи парчета кифлички. Аз обичам така да са на по-дребни. Даже и това ще го направя на ето така. Така, слагам лукумче и така го разтягам малко. И навивам кифличка, ето така. Хоп, готова. Слагам в тавата. И оформям и нареждам
всичките кифлички, докато се напълни тавата. Слагам да се пекат след това. Ето дебелината, хора. Ето дебелината. На тънко. Колкото се може на тънко, по-добре. Разточваме листа от тестото. Ето, приятели, напълни се тавата. Слагам в фурната да се пекат. Но, казахме, няма да ги препичаме. Загрята фурна за 10 минути, 15. Виждаме ги на какво положение са, но не чакаме да се зачервяват. Отиват във фурната. Ето и следващото парче тесто. Разточваме на тънък лист. След това го режеме. Тази тава може да я направя на пурички. Режа на ленти. Ето така. Колкото искаме да са широки пуричките. Това отива при другото тесто. Режеме на квадратчета. Слагаме лукум. Ето аз така правя лукума. Разтягам го. Слагам го. И навивам на пуричка. Ето, даже може и по-малки да се направят. И така продължавам. На пуричка. Ето. Тавата. Ето, приятели, пуричките са готови. Слагам ги във фурната. Другите ги вадя и ще ви кажа какво ще правя. Ето готовите сладки, изпечени. Горещи са. Ето до каква степен ги пека. Изпечени са, но не са зачервени. Не ги чакам да се зачервят. С 2 лъжици ги посипвам обилно с пудра захар, като в пудрата захар съм добавила ванилия. И така редя в подноса. Хубаво ги овалвам в пудрата захар, защото в тестото няма захар. И така продължавам. Моите сладки са готови. Моите виненки излязаха ми точно 70 броя. Зависи колко големи ще ги правите. Ето, приятели, това е, което исках да ви споделя днес. Ако нещо съм пропуснала, пишете въпросите си в коментари. Ако ви е харесала рецептата, ако ви е харесало видеото, дайте едно палче нагоре, абонирайте се за канала, напълно безплатно е, за да може да се развива и да ви споделям хубави, вкусни, полезни, мои любими рецепти. Остана да ви благодаря, че отново бяхме заедно и че сте избрали да гледате моята рецепта и моят канал. До скоро и до нови вкусни рецепти на канала Кулинарно с Кики.